не трябва да се страхуват. А, винаги ме е страх. Еми, добре, нека да видим как отговаря един страхлив човек тогава. То не е лошо, когато си го признават хората. Искаме да ви попитаме, като ако ви изберат и вие, ние ви го пожелаваме за член на Висшия съдебен съвет и участвате в изслушването и номинирането на нов главен прокурор, дали ще му зададете въпрос, дали ще даде ход на сигнала по тъй наречения случай Мишо Бирата с участието на премиера Борисов и на бившия президент Първанов? Много хипотетичен въпрос. Не, не. Много той е кой тест. Има. Той има много еко. Какъв тест? Няма еко. Има зависи... сигнали, не. Дали ще му даде ход новия. Първо зависи кой е предложения кандидат. По-скоро да обсъждаме критерии за кандидата, отколкото да говорим той дали би направил това или би направил това. Това е принципен въпрос, господин Славов. Не ви разбирам, ви просто... Дали бихте попитали дали ще даде ход на ви, този сигнал? Зависи кой е кандидата и какъв проблем деца казва обсъждане. Нека да зададе въпрос тогава така. Премиера каза в разговор пред камера, че той се обадил на Мишо Бирата и е поръчал да се оттегли проверката. И каза, за щастие нищо не последва. Действието на премиера съставлява ли престъпление или не? Има органи, които ги питайте. Главният прокурор е тук. Защо не го питате? Вие да ли сте юрист? Юрист съм. Моето мнение си е за мен. Но вие ще бъдете евентуално във Висшия съдебен съвет, който ще избере новия прокурор. Когато бъда и когато започне процедурата за избор, когато бъда избран и когато започне процедурата, тогава ми го задайте този въпрос. Не е ли по-разумно да знаем сега, преди да ви изберат, а не след това да сме... Много далече ще почвате с много конкретни въпроси. Но това е тест на нас, господин Славов. Ние ви тестваме така. Вие ще използвате ли този въпрос, примерно към евентуалния кандидат за главен прокурор? Това за вас ще е от значение ли, когато го изпитвате евентуално като член на Висшия съдебен съвет? Аз специално към бъдещия главен прокурор, ако бъде избран, имам много конкретни въпроси, които бих му задал, защото ако ми погледнете концепцията, вие обикновено тези неща не искате да ги видите, там съм записал някои неща за дейността на прокуратурата. Има много предложения, които бих направил, но те са бъдещи неща. Хипотетично не искам да говоря. А господин Савов, дали бихте дали на кратка оценка за вашия, за сегашния председател на Върховния административен съд Георги Колев? Този въпрос и вчера ми го зададаха. Аз казах и на колегите, казах и на вашите журналисти. Ние, юристите, сме една малко по-особена така гилдия, много бързо и лесно се оценяваме. Значи аз не мога да дам оценка на работата на Георги Колев, предположение, че съм в страни. Аз не съм съдя в момента, който да познава добра работата му и да дава оценка. Не мога да дам добра оценка за това, което прави в момента за развитие на компютеризацията на съда, защото тя беше в един застой продължително време. Реално беше един продукт, който работи от 1998 година, който беше първият в Европа и който ние, ако бяхме развили, щехме да имаме сега водещо начало и едва ли толкова критика ще да има също съдебната власт. А ние реално стоим на едно место последните десетина години по отношение на компютеризацията, което не е никак добре, защото тя би облегчила и решила много от проблемите, които имаме в момента. А как бихте работили в един бъдещ състав на ВСС с господин Камен Ситнилски? Вие ли сте ми ги задали тия въпроси? Между личностните отношения в един колективен орган, ако имат някакво значение, то орган по-добре да го няма. Защото никога не може да не възникнат спорове между отделните колеги по повод на различните мнения по различните въпроси. Но това не би трябвало да влияе върху работата на този колективен орган. А специално с колегата Ситнилски сме много добри отношения. Тоест, вие имате гаранции, че едни лични отношения не биха повлияли на професионалната... Не би трябвало по принцип да влияят на работата на колективни органи, иначе това няма да може да изпълнява задължение. А променихте ли се отношението към чистката в съдебната система през 1991 година? Никога не съм мислил, че имало чистка. Имаше конституционно изискване, което е в сила все още, нали, да, като текст съществува. Имаше закон за Висшия съдебен съвет, който предвиждаше конкретни задължения на Висшия съдебен съвет и той ги изпълняваше. Добросъвестно. Тук ме попита един колега за същото, аз му казах, какво бихте направили, ако знаете, че един, айде няма да казвам кой е, регионален магистрат на високо равнище, на площада, при минусова температура, с маркуч облива жени и деца. Скандално не търпим ли е това магистрат? Можем ли да го оставим на работа? Това чистка? Благодаря ви.